Видя ли? Трябва да скочи. Come on, baby. Let's go, baby. Come on. Come on, come on. Курната нема да държиш. Нема, бе, аз ще къде е фана. Какво там? Е фана за опашка. Мина на ток. Сега ще трябва да спускаш няколко. Мама ти. Пръст по страна. Браво! Ето ли строчи някой пръст? Гледай какъв звер се е залепил за нея. Това е риба, бе. Да, бе. Гледай какво е това. Гледай отстраните хреле като на акула има. Виж ли хреле? Да. Гати, тая риба прави тия работи. Петната с нея. Ще я ловим ли тази ще пускаме? Гледай какъв е звер. Да, бе, аз не съм виждал такова. Това е нещо като сомче такова е. Не е сом, бе. Това е звер, бе. Откачи се. Виж в устата ли? Снимай да викат, че съм бил браконьер. В устата. Нали? Ето. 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 Браконьер. Ето имите женски.